Здравейте хора, аз съм Алексей ВГ и сега ще ви покажа как да си направите собствен скин. Първо влизате в Google Play и пишете, само да зареди малко, Skin Editor, ето го, Skin Editor, и ви излиза едно моливче, едно лице, инсталирате си го и после като го отворите, ще ви излезе ето това, ще позареди малко. Може да ви излезе и реклама. Ето на мен ми излиза реклама. И после това. Ето го моя скин. Но вие можете да си направите свой. Алекс, Ало? Добре, айде, чао, коце. Сте ми ги взели? Що? Ами добре, няма да играя, айде, чао. Мамо! И да, хора, това е приложението. Извинявам се, но искаха да говорят с мен. Това е приложението. Тук, ето тук правите цвят. Да, от тук разни работи. Ами, предимно е това. Правите си скина и... Надявам се да ви хареса приложението, да съм ви помогнал, за да си направите скини. Чао!